Поканихме две наши любими клиентки да споделят за любовта си към магазини Ганг, кои продукти харесват най-много и каква е историята им с бранда. Здравейте, може ли да се представите? Аз съм Валентина Миладинова, работя като учител по история и география. Ето хоби е да пазарувам на тихо. От колко години сте клиент на Ганг? Съвсем скоро, след един тежък работен ден като днес, дойдох изморена, бях си скъсала якито в училище, отскоро съм и учител и го видях тук на тази витрина точно и влезнах и си го купих. Имате ли нещо, което наистина предпочитате и винаги си купувате, когато дойдете тук? Честно казано, отскоро дънките ми станаха любими. За първи път не съм с любимите си широки дънки, но пък и тези са много удобни и се чувствам се едно съм свободна и не съм притисната от тесните официални дрехи. Мога да тичам в ежедневието си нон-стоп. Само тук от София ли си пазарувате или сте пазарували от други градове в България? Вчера точно ви изневерих на софийските магазини с Русе. Каза се, че имате магазин на франчайз там. Дрехите бяха тотално различни, но пък имаше и модели. Съответно познаха целият ми аутфит, че е от Ганг София, така че беше много забавно. И като за последно искаме да ни покажете една ваша любима визия на Ганг. От до. За мен ще бъде чест.